Здравейте! Днес в творчеството на Емарт ще ви представя как да се направите диадема, подходяща за празника за Хелоуин. Ще ви представя необходимите материали. Ще ни бъде необходима полирана хартия. Може да се изберете най-различен цвят. Аз лично ще работя с този. Тук имаме декоративни тиквички от стиропор. Тук съм си изрязала пак от фламирана хартия черна брокатина. Както виждате, изкарала съм си един шаблон на прилеп, който си изрязах и ще ни бъдат необходим. Тук имам пак от същата хартия кръгчета. Ще ни бъде необходима черна сатенена лента, диадема. Може да бъдат подходящи и цветя, чул и най-различни камъчета, които можем също да ползваме. Първото нещо, с което ще започна, е с хартията. Както виждате, аз вече съм си начертала, но ще ви обясня. Ще ни бъдат необходими около 12 см, мисля, че беше. Да. Да прегъним ето по този начин, да измерим, да е 12 см и след това с молива да очертаем, за да може да се получи квадрат. След това ще ни бъде необходим и един кръг, който също е 12 см диаметъра. Да. И ще ги изрежа и ще ви покажа оттам нататък какво следва. Ето, че ги отрязах фигурките. Продължаваме. Както ви казах, от едната страна е брокатина. Ще сгъним ето по този начин, за да може да се получи, гледайте горе-долу да бъдат еднакви, за да се получи като уния. Срязваме. И след това, както виждате, трябва да се получи и ето, че трябва да получим точно това. Пригъваме, както ви казах, и ще залепя с силиконовия пистолет. Ето така, в краищата. Ето, че вече нашият конус е готов. Ще залепим средата. Гледайте горе-долу да я улучите, като пак така в края поставим от... Ще изчакаме малко да залепне, като притискаме. И през това време ще ни бъде необходимо, както ви казах, панделката. Удържете си по-дълго парче, защото все пак ще трябва да направим панделка. Сега тук самата долна част на шапката ще започна ето по този начин. Вижте как, едното е нагоре, другото е надолу. Да извиваме, за да може самата шапка да се получи по-ефектно и да не сиди така права. Ето виждате как става и се подгъва. Това ще го направим абсолютно навсякъде. След като вече е готова шапката, както ви казах, отрязахме си
парченце, гледайте ти да е по-дълго. И ще залепя тук в края с малко, за да не мърда. И тук отпред ще вържим пантелка. Само че ще залепя още малко тук в края. Изтръпваме, за да не е толкова голяма, на двете страни. И тази част също ще изрежа. Ето така. След това продължаваме, както ви казах, с тюла. Ще ни бъдат необходими, ето така съм си изрязвала парчета, горе-долу около, може би, 5 см. И ще започнем в края, ето по този начин, да пресвиваме, както виждате. Изрязвам до половината. И ето, че трябва да се получи ето така тази част и започвам да залепям тук около самата пандила и долната част на шапката. И така ще си направя цялата шапка, като си нагълвам и залепям. След като вече, както виждате, навсякъде от всички страни съм поставила тюла. Продължаваме с декорацията. Както ви казах, това е стиропорна декоративна тиквичка, която ще залепя. Притиснем пред пандилката. А тук горе ще поставя фигурката прилеп. И тук на самата шапка можем да поставим някой друго кръгче, както ви казах. Това е същата фламирана хартия. След като налепя, остава само да закрепим самата шапка за венчето. Последно слагам.
Както ви казах, горе-долу преценяте да не е много долу, а да бъде в горната част. Ще поставим от силикона и гледаме горе-долу в средата да залепим. Ще трябва да задържа малко, за да може да залепна двете части. И ето, че нашата диадема за Хелоуин е готова. Мисля, че, както виждате, много добре се получи. Тук съм направила и още една, която е в друг цвят. Както ви казах, може да си направите най-различни цветове от фламираната хартия и се получават много добре. Така че, ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия.